Здравейте на всички в моята група. Днес ще си говорим за пасивни доходи. Какво е пасивен доход и кое не е пасивен доход. Много често ме питат дали спестяванията са пасивни доходи. Разбира се, че спестяванията са пасивни доходи, защото ние, ако имаме натрупан капитал под форма на спестяване около, да кажем, 50 000 лева и стандарта на живот, който живеем, да кажем, е 3000 лева на месец, като разделим 50 000 на 3000, ще разберем колко месеца ще живеем, нали, без да работим и ще потребяваме този стандарт на живот. Така че всеки пасивен доход е доход, който отменя нашата активна дейност като работа и замества нашия стандарт на живот. Може и да е прозвучало малко сложно. Следващия пасивен доход, който познавам, това са пасивните доходи от наеми и от ренти. Ренти за земеделска земя и наеми на имоти. Ако ние имаме, да кажем, 2 имота и ги отдаваме под наем и вземаме тези наеми, те също са пасивни доходи, понеже ние вече сме изградили портфолио от имоти и вземаме пасивен доход. Но тук е важно да направим едно уточнение, че пасивните доходи от наеми и ренти от земеделска земя са с променлива величина. Защото имаме възможност някои от месеците да останем без наематели. Това, разбира се, е риск, който го има навсякъде. При ренти на земеделска земя също има така наречената, ако има, да кажем, сушеви години, възможно е да получим и по-малки ренти. Да кажем, примерно, рентата в Добруджа в силни години може да стигне до 150 лева за година. В по-сушеви години може да се предоговаря и самия арендодател да даде по-малка рента, примерно, да кажем, в рамките на 100-120 лева. Това е важно да го знаем. Следващите пасивни доходи, това са така наречените доходи от авторски права, свързани с издаването на някаква книга. Не е много лесно да се издаде книга и не е много лесно тя да се превърне в някакъв бестселър. За да имаме авторски права от книги, трябва да имаме много добър тираж. Ако примерно имаме един тираж от 1000 книги, той бъде изчерпан и направим втора емисия на втори тираж, това означава, че вече минаваме в границата на авторските права, които по закон за наследственото право са 70 години след нашата кончина. Тоест, ако искаме да създадем такъв добър пасивен доход, трябва да създадем много добра и стойностна книга, която да отеква в времето. Следващия пасивен доход, това са така наречените натрупани суми чрез сложна лихва, т.е. капитализираща доходност, всякакви такива взаимни фондове, ETF-и, инвестиционни застраховки. Те по подобие на спестяванията представляват натрупан капитал, който в даден момент може да падежира, ние да спрем да работим и да потребяваме този капитал, като заместваме нашия стандарт на живот. Аз го обясних в първия актив. В последно време, понеже инфлацията е доста по-височка, да кажем след 2020 година, повечето хора спряха да си държат парите в спестявания, въпреки че има доста спестявания в банките, по 80 милиарда, има една такава, как да кажа точно, едно преливане на тези хора в такива инструменти със сложна лихва. Те не са толкова популярни в България. Всъщност аз съм специализирал точно в тези инструменти и така мога да кажа, че доста разбирам от взаимни фондове и от ETF-и. Това са също добри
пасивни източници на доход.